Здравейте, хора! Само си пуста камерата. Момент. Сигурно питате. Какво правиш сега? Какво ще измислиш? Разбрах, че има нова песен на Лилия Начкова. Yes. И за това ще реагираме на песента. И пускаме след 3, 2, 1 старт. Остана. И момент. Това може да се това. Да, е. Тук. Oh, yes. Барби! Baby, ти си ми в главата, рататата. Bad boy! Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh, yes. Come on, baby. Baby, ти си ми в главата, рататата. Bad boy! Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh, yes. Добре, тук за малко ще спра. Брат, какво става на Лили? Буквално първо в Инстаграм поства снимки на голия игра. И второ, Не са поставя. yes, песента. Смисъл, аз малко я мразя. Смисъл, деца и гледат постовете в Инстаграм. Децата я харесат, но тя прави такива простоти. Така че тя да помисли какво ще прави. Нека го догледаме. Come on, baby. Почва да ми писва. Идвам да те ризна. Ти си мо... Чай запира. Почва да ми писва, идвам да те ризна. Йо. Ако вие, загледам се, хора, искам долу в коментарите да напишете тим хейтери на Лили Начкова. Нека продължим. Моя най-голям флекс. Искам с теб. Oh, yes. Ще биде доп, своята опашка. Брат. Първо идвам да те ризна и след това ще види добре. И сега какво е следващото? Алфа Сигма. Нека продължим. Пиме чепанския ти е с малка чашка. Ти си яка русалка. Кажи отпред или на задната седалка. Всички момичета са ти в краката. Обаче, бейби, само аз съм ти в главата. Топ, ми е цяла вечер с тебе. И партито започва, ние като влезе. Всички погледи са в нас, чашите на екс. С моите момичета пак сме им комплекс. Хаштаг bad bitch, тренда разбивам. Камера екшън и ги убивам. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh, yes. Come on, baby. Ще бъде романтично нещо и само се клана се целуват или е песен. Чакай. Заклевам се, че аз съм хейтър на тази песен. Заклевам се, че и Кралски ще коментира. Baby, ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh, yes. Come on, baby. Почва да ми писва. На хейтъри ми замирисва. Пак сме на върха, всички са бесни. Само лаят и ни правят още по-известни. Но се обясняват на сериозно, се взимат. Те се комплексират, а мене само мотивират. Изобщо не мисля за тях, а ги газя. На тяхно място и аз щях да се мразя. Толкова съм тренд, че навсякъде ме виждам. Без да ме познават, завиждат и обиждат. Убивам ги с игнор, не са ми интересни. Излязам ли с мен, правя ги известни. Рамите на нула, няма никакви схеми. Секси лейди, без проблеми. За всеки, който от мен се вдъхновява. Начкова цитат, хейта ме успокоява. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Да си дам. Това не го ли видяхте? Първо, Иван е цял наркоман и някаква друга жена му позволява такива работи и след това, като вижда Лили, започва отново сякаш всичко наред.
Аз мисля, че нещо не е наред с Иван. В смисъл, много се напил с джин. Се тая. Ужас. Просто ужас. Come on, baby, baby. Ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on, baby. Барби, ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes. Чакай, изчакай, отивам да си сваля перуката и дрехите. Yes, come on, baby. Начина както Иван е така правим. Извинявай. Сета е. Воу, Гиго Бейби. Воу. О, не, ужас. Хора, това е ненормално. Той Иван. Лили каза, не знам, Гиго Бейби ли? Отивам да сваля перуката и дрехите. Чакай малко. Той защо така прави? Сякаш... Защото ми ще Ужас, бе, брат. Общо взето тази песен и давам 1 от 10. Единствено, защото давам 1 е, защото Гиго Бейби накрая дойде в клипчето. Как е така направим? Брат, просто не е за вярване. не мога. Хора, ако мислите, че тази песен е твърде странна, моля ви пишете в коментарите. Я съвета Да знаете и се абонирайте за този канал. И така хора, това беше мене общо взето. Да, имайте приятен ден. Харесайте клипчето и айде, чао!